Здравейте, аз съм Виктор, а вие сте с Виктор Енцашо. И в днешното видео ще играем фалшиви Brawl Stars игри в Roblox. Много интересно какви ще бъдат. И хайде да започваме. Първо, както виждате, ще пробваме Roblox New Gears. Така. Много ми е интересно какво ще бъде. Както виждам тук... ми е опримо ще пробвам. Като... Рико. Ще да се доизкажа. Според мен ние ще... Да. Както си мислех, че ще бъдем в... Ще можем да влизаме все едно в героите. И накрая, след всяка игра, аз ще си казвам оценката. Някакъв бот. Окей, убиха ме. Сега съм с Шели. Но според мен нормалната Brawl Stars си е по-добра. Какво е това? Energy Drinks. Някакъв бот. Айде, чао. Те ще ме убият. Ето ме отново с Рико. И сега ще се опитаме да убием някой герой, ако има тук в играта. То ще има, но... Какво е това? Това от Барли. Ето там Барли. Прямо ще е трудно, но... Убиха ме. Мисля това да е последната игра и да видим някоя друга игра. Видях пред малко, че има Fortnite. Fortline се казва. Никога не съм играл, така че може да... Само да видим. Боксове. Мисля да й дам, да не съм чак толкова лош, ще й дам 5,5 от 10. Brawl симулатор. Айде, ние ще пробваме като втора игра. И мисля да играем там 4 игри. Добре, hello. Тоест...
Чакай да го махнем това да не ми пречи. Да си вземем подарък. Какво е това? Да видим. Елприм. Супер. Окей. Меч бокс. Да видим тази. Ред Драгън Джеси. Това да не са скинове. Аз съм малко тъпа, но... Окей. Тази игра нещо... Аз мислих, че ще е нормална Brawl Stars. Като миналата. Но тази ще оценя с 2,5 от 10. Не ми харесва. Ливам се и ще видим трета игра. Brawl Stars. Не е ли да пробвам? Brawl Blitz също ще пробвам. Soul Showdown. Chain Grab. Избера Soul Showdown. Не може да се... разбрах. Тъй като няма играчи в точно този мод, само ще пробваме пистолетите. Мисля да кажа, че тази игра е по-добра от миналата. Но ще й дам... да не съм чак толкова лош. 4... Не, 5. Давам ми 5 от 10. Тази ще е последната която ще пробваме в този клип. Но може да е най-интересна и най-добра. Окей, почти е заредила. Бул. Тази бях играл в училище.
Окей, сега ще играем. Не. Не мога да се игра. Я да видим. Има някои истински герои, но останалите са скинове. Например, това е скин на Ел Примо, както знам. Но как се печелят купи тук? Не. Нещо не ми харесва. Нещо не се пъгна. На тази игра ще й дам 4, тъй като не може да се играе. Айде, нещо като бонус ще пробваме Fortline, която аз никога не съм играл. Убихаме. На мен като истинската Fortnite, разбира се, малко по-различна, но като истинската. И ще й дам за сега 8.